Здравейте! С днешното видео ще ви запознаем с модула за обработки на снимки в Estate Assistant. За целта ще добавим нов емод. Следва да изберем папката с необработените снимки. Селектираме желаните снимки и добавяме с един клик към офертата. Софтуерът автоматично преразмерява снимката и оптимизира големината на файла. От добавените снимки избираме само тези, които ще публикуваме в сайта, в мрежата от агенция или в порталите. Модулът позволява и допълнителна обработка на снимките. Така, например, лесно може да завъртим дадена снимка и да я брандираме с логото на агенцията. При нужда обработените снимки лесно може да експортираме на външен носител.